започва едно строение масово на християнски храмове. Базиликата на Филипопол е построена някъде в средата на IV век, малко преди или малко след, но една такава огромна сграда не може да се построи за година и две. Гражданските базилики са били с цел, там се събирало население, водили са разговори, обсъждали са въпроси, по-късни съвременни църкви.